Уважаеми зрители на TV7, добър вечер и от мен Мартин Томанов. Ето, че 2 седмици след забележителния успех на Ботев Пловдив над казахстанския Астана с 5-0, стадион Лазур в Бургас отново приема мач на канарчетата в европейските клубни турнири. Този път съперник е босненския Зрински Мостър. А двубоят е реванш от втория предварителен кръг на турнира Лига Европа. 1-1 след първия двубой в Босна и Херцеговина. Отлични шансове за тима на Станимир Стоилов. Всичко за началото на този матч е готово. Клеман Турпен от Франция дава първия съдийски сигнал. Нека да пожелаем успех на Ботев Пловдив. Вчера отлично представяне и на другият останал представител на България в евротурнирите. Лудогорец, който спечели с 3-0 срещу Слован Братислава и си осигури място срещу Партизан Белград в третия квалификационен кръг на Шампионската лига. Днес Ботев ще се опита да се класира за третия квалификационен кръг, но на турнира Лига Европа. Преди половин час пък започна двубоя и на Берое срещу Апоел Тел Авив. Нека пожелаем още веднъж успех на българските отбори, набързо и съставите на двата отбора за Ботев Пловдив. Вратар Адам Стаховяк, Сивар Спротил, Бобан Гранчаров, Йордан Христов и Веселин Минев са четиримата в защита. Борис Галчев, Томаш Иршак, Тодор Неделев, Мариан Огнянов, Ромарио Кордзор и Абел Анисе са останалите футболисти, на които разчита Станимир Стоилов. Прави впечатление, че нито една промяна в стартовия състав в сравнение с тези 11, които излязоха срещу Левски преди няколко дни в матч, който TV7 ви показа в пряко предаване. Добре започва Ботев Пловдив този двубой. Беше опит за центриране на Ромарио Кордзор в наказателното поле. По левия фланг ще действа Ромарио, по десния звездата на Ботев от началото на този сезон Тодор Неделев, който вече има 4 гола, 2 срещу Астана, 2 срещу Левски. Изобщо футболистът, който най-много блести с жълто-черния екип на Ботев Пловдив. За гостите от Зрински Мостър Радко Дуйкович е на вратата, Харвой Миличевич, Марин Иничич, Анто Раделич и Зоран Бъркович са карето в защита. Иван Църнов, Сърджан Савич, Мила Муминович, Харвой Миличевич, Велибор Джурич и Денис Имунович са останалите, които е избрал да започнат наставника Бранко Карачич, който изрази оптимизъм в навечерието на този двубой. Обяви, че негови отбор изобщо няма да се притесни от феновете на Ботев, които и днес са на стадион Лазур. Около 10 000 са привържениците на Ботев Пловдив. Сега опит за пресък срещу вратаря Радко Дуйкович, който се принуди силно да чисти напред. Борис Галчев овладя топката напред, вляво е Ромарио, именно той получава. Именно Ромарио Кордзорг с основна заслуга за това равенство 1-1 преди седмица. Чудесно включване тогава на холандеца, който реализира и изравнителното попадение. Много важен гол за едно от новите попадения на попълнения на Станимир Стоилов. Има известни проблеми с комплектоването на състава Станимир Стоилов. Освен трайно контузения Иван Цветков, травма в матча срещу Левски получи Иван Дервиера. Знаете, Валери Домовчийски беше изголен в първия матч за 2 жълти картона. Едва 10 минути игра тогава Домовчийски и днес няма право да бъде в групата на пловдивчани. Мариан Огнянов ще действа зад гърба на Абел Анисе. Точно така започна Ботев Пловдив и срещу Левски. Естествено, в течение на матча двамата ще сменят често местата си. Тази взаимозаменяемост е характерна за отборите, водени от Станимир Стоилов. Опит на Галчев да намери Тодор Неделев. Беше му отнета топката. Сега губи Сърджан Савич. Иршак. Минев. И той се оплакваше от травма в адукторите, но капитана на Ботев Пловдив отново на линия. Изключително важен футболист за Станимир Стоилов е Веселин Минев. Изкара червен картон и на Гари Родригес. Важно негово действие. Споменатия вече двубой срещу Левски, който беше спечелен. Сега Абел Анисе много добре се пребори. Опита да изведе Ромарио, но не се получи паса.
отсъствието на типични нападатели, като Иван Цветков и Валери Домовчийски, то Мариан Огнянов и Абел Анисе ще трябва с повече движение и комбинативност да покриват тази зона. Иршак чисто му отнете топката, след това Минев се намесва. Чуваме и сигнала на Клеман Турпен от Франция. Негови помощници са Сирил Грингоре и Николас Данов, също от Франция. Си пожелаем френската бригада да не ощети българския отбор. Чуха се известни мнения, че в първия двубой, ако пресилено е бил изгонен Валери Домовчийски. Минев за Мариан Огнянов. В отлична форма се намира и Огнянов. Не случайно си издейства титулярното място в последно време сред най-добрите футболисти на Станимир Стоилов. Не излиза от титулярните 11. Конкуренцията в Ботев Пловдив става все по-сериозна с привличането през седмицата и на Георги Сърмов. До този отбор спокойно може да бъде поставен сред основните фаворити за титлата през този сезон. Една отлична широчина успя да си създаде в състава Станимир Стоилов по двама равностойни футболисти за всеки пост. Йордан Христов към Тодор Неделев. Много се повишиха очакванията и към Неделев. Все още в крехка възраст е този футболист, но блести с всеки изминал двубой. Сега чисто отне топката Галчев, тя попада обаче в футболист на гостите с 55-ти номер Велибор Джурич. Направил е някои корекции в своя състав. Наставника Бранко Карачич, десният външен полузащитник Денис Имаунович днес е на върха на атаката. Изключително бърз, повратлив футболист, който може да създаде проблеми. Зад него пък ще действа Велибор Джурич. Сред титулярите е и хърватският полузащитник Хрвоje Миличевич, който се включи много добре в първия двубой. Изобщо босниците са отбор, който не бива да бъде подценяван. Видя се, че разполагат с играчи, които ако имат ден, могат да създадат проблеми на Ботев Пловдив. Естествено, настроението в българския лагер няма как да е по-добро. На прага е двубой срещу германския Кол Штутгарт. За целта обаче днес Ботев трябва да елиминира здравия отбор на Зрински Мостър. 50 годишен рекорд могат да изравнят пловдивчани, ако днес отстранят Зрински. Става въпрос за 4 поредни победи в европейските клубни турнири. И всичко това се случва през сезона 62-63. Ако днес не загубят футболистите на Станимир Стоилов, то те ще изравнят това постижение. Естествено, едва ли в момента някой мисли за рекорди и по-важното е да бъде отстранен Зрински. Сега грешка на Иршак, която позволява на гостите да организират контратака. Милан Муминович. Отново Муминович. Това е Симеунович, който загуби притежанието. Минев фаулиран от Муминович край страничната линия. 9-та минута на стадион Лазур. Все още 0-0 между Ботев Пловдив и Зрински Мостър. Предупреди своите футболисти Станимир Стоилов, че реваншът няма да е никак лек. Чувате и солидната подкрепа от трибуните. Едва ли някой се съмнявал, че на Ботев Пловдив и днес ще бъдат много важен фактор за доброто представяне на своя отбор. Неделев връща се малко по-назад, за да иска топката отнета, но обаче тя е точно в тази зона, където в момента го няма Йордан Христов, който се беше включил. Много технично се освобождава футболиста с номер 10 състава на гостите Иван Църнов. На сметка обаче канадците успяха да овладеят. Ето тук някъде започва пресата от страна на гостите. Минев принуден е да изрите напред топката. С поемането успя да се освободи в първия момент Мариан Огнянов. След това обаче загуби притежанието на топката. Минев към Ромарио Корзорг.
По-висок под него с номер 6 Анто Раделич. И нов сигнал на главния рефер Турпен за нарушение. Фаулът е в полза на Зрински Мостър. Страхотно настроение създаваха вчера футболистите на Лудогорец с този важен успех срещу Слован Братислава. Днес Ботев Пловдив има шанс да продължи хубавата традиция от вчера. Естествено, това е добре за българския футбол. Трябва да се трупа коефициент, трябва да се трупа най-вече самочувствие, защото след фиаското през миналия сезон и през този не започнаха родните клубове по най-добрия начин, а това беше изключително грубо нарушение в краката на Тодор Неделев. Естествено, жълт картон в ръцете на френския рефер. Ведран Кантар ми се струва, че е футболистът, който извърши фаула. Изобщо не успя да играе с топката. Много закъсняло действие на бранителя в бяло-червено. Камерата следи точно Ведран Кантар, който днес е титуляр. Много труден за опазване Тодор Неделев. Справка матча с Левски, където показа изключителни качества на дрибльор. Сега центриране, но то не стигна до наказателното поле, след като футболист на гостите успя да избие топката. Иршак. Силно напред Тамани се успява да изпревари свой съперник Мариан Огнянов. Отнета му е топката от Анто Раделич. А това може да бъде изключително опасно. Чак сега се връща Сиварц Прокел. Притъпи се до известна степен остротата на тази атака, но гостите отново владеят. Вдясно стартира Зоран Бъркович, много активен е десният краен бранител на гостите. Това е опасно. Триково игра в наказателното поле. Деян Симеонович следеше играта. Дефанзивният полузащитник на българския отбор Томаш Иршак, след което ново нарушение. Личи си леко стъписване в редиците на Ботев Пловдив. Или по-скоро напрежение. Естествено пред собствена публика. Много по-задължаващо да се представиш добре. Именно на това напрежение в съперника разчитат и гостите. Един от най-опитните футболисти, капитана Аничич, заяви, че очаква Ботев да играе с известна скованост, предвид на това, че играе пред собствена публика, и нещо подобно се случва в тези минути, въпреки че българския отбор владее повече топката. Сега Ромарио Корзорг има възможност едно докосване да играе с Огнянов. Губи притежанието на топката и от кръка на Бъркович. Тя попада отново в Ромарио Огнянов. Чудесен поглед към Корзорг. Той опитва центриране, излиза вратаря на гостите. Дуйкович лови. В отсъствието на контузения Вандер, шанс титуляр, получава Ромарио Корзорг. Много е важно за Станимир Стоилов това, че има възможност да разполага с 4 много качествени флангови футболисти в лицето на Ромарио, Неделев, Вандер Виера. Защо не е Луис Педро, който в последно време все по-рядко се появява в игра, но днес в отсъствието на толкова важни фигури най-вероятно ще се появи в известен период от матча. Ромарио Огнянов. Променя фронта на атаката с Прокел в дясно, където е Неделев. Вижте колко добре се подсигуриха двама. Знаят много добре в щаба на гостите откъде могат да дойдат големите опасности за техния отбор. Доколкото разбрах, на стадион Лазур има емисари и на германския Штутгарт. Отборът, който чака своя съперник в следващия третия предварителен кръг на турнира Лига Европа. Някой измежду Ботев Пловдив и Зрински Мостър. Силно напред Дуйкович. Галчев поема изключителен пас на Галчев. Това е възможно за Ромарио, който не успя добре да си поеме топката. Опита още с поемането да си спечели пространство срещу Зоран Бъркович.
малко повече концентрация от страна на Кордзорг. Нямаше да бъде излишна тук. Анисе. Познат му е стадион Лазур. Дълги години изкара той в Черноморец Бургас преди да премина в състава на ЦСКА. Отново Анисе. Иршак. Стремят се много бързо да изнасят топката по защитниците на Ботев Пловдив. Оттам идват и грешките при подаванията. Опитва се Станимир Стоилов да гради стил с повече задържане на топката, повече движение в предни позиции, без излишно задържане в средата на терена. Отново е търсен с дълго подаване Денис Имунович. Разчитат на скоростта на този футболист. Много маневрен. По принцип действа като десен външен полузащитник, но днес скоростта му ще бъде важен фактор за играта на гостите. Опитват се да изтеглят своите съперници. Боман Гранчаров и Сивард Спрокел. Нищо подобно обаче не се случва. До този момент тактическият замисъл на гостите е да изчакват своя миг на контратака. 15 на минути вече изминаха на стадион Лазур. Все още без чисто голово положение за Ботев Пловдив. Естествено няма такова и за гостите, но поредният неточен пас е факт. Направи го Веселин Минев. Естествено, постепенно Ботев Пловдив търси своето лице в евротурнирите. Дълги години пловдивчани нямаха възможност да мерят сили с най-добрите европейски отбори. 18 години изминаха от последното участие. Тогава, когато за последно и испанския Севилия беше съперник на българския отбор. Сега предпоставките за нещо голямо са на лице. Самия Станимир Стоилов заяви, че се надява много негови отбор да продължи. Би приел едно евентуално отпадане като провал. Огнянов. Невероятна техника на Огнянов срещу двама. Много елегантно се освобождава. Няма с кого да комбинира, обаче и е принуден да върне малко по-назад към Галчев. Иршак. Сега вече е Неделев. Очаква подкрепата на Йордан Христов. Получава я, но връща по-назад, където Спрокел играе с топката. Галчев. И отново Огнянов. Минев. Не затрудни и това центриране. Централните бранители на Зрински. И отново неумела игра на Сивар Спрокел. Това може да бъде опасно. Хубаво следеше ситуацията Йордан Христов, който подсигури своя съотборник. Имаше известни проблеми. Йордан Христов в първия двубой беше заменен от Ромарио Кордзорг. Сега започва много стабилно българския национал по десния фланг. Не спира подкрепата и от трибуните. Страхотна еуфория цари в Пловдив, в жълто-черната част от Пловдив. Дълго време наистина чакаха феновете на канадщата нещо подобно да се случи, а сега Станимир Стоилов се опитва да изгради един силен отбор в Европа. Неделев, грешно подаване. Еминович. Получава подкрепата на Бъркович. Дръжка на защитника. Иршак. Доста топло беше днес в Бургас. Сега обаче отлично време за игра. Тодор Неделев във фирмен пробив, опитва центриране от кръка на централния бранител на гостите. Антон Раделич, тичащ е в полза на Ботев Пловдив. Много добре пребрани в собственото си наказателно поле са футболистите от Босна и Херцеговина. Няма особено много пространства. Може би повече по фланговете ще трябва да започнат да насочат своите нападения. Пловдивчани много силни флангови футболисти в лицето на Тодор Неделев и Ромарио Кордзорг, чието качества ще трябва да бъдат използвани. Спрокел. Галчев.
загуби притежанието на топката Борис Галчев. Със сигурност няма да е леко срещу Зрински Мостър. По същото време Берой играе на стадион Блумфилд в Тел Авив срещу Апоел Тел Авив и успява да изравни, между другото. Резултата е 1-1. Резултата в края на първата част в Израел между Берое и Апоел. Трябва да бъдат поздравлени и старозагорци, въпреки поражението в първия матч с 1-4. Показват характер в този втори матч в Израел. Изминаха 20 минути и все още Ботев не успява да вземе превес срещу своя съперник. Опитват се и феновете да надъхат своя отбор. Сега опасно нападение на Зрински. Не трябва да бъде оставен там футболист на гостите да стреля. Чудесна работа на Борис Галчев. Една от силните страни на Галчев. Отнемането на топката е това, което видяхме и преди секунди и ставаше изключително опасно. Ако футболист на гостите бе стрелял към вратата на Стаховяк. Неделев. Ирчак. Иска топката на Нисе, но не успя да овладее. Много плътно пазене централният нападател на Ботев в днешния двубой. Сега хубаво изведнъжно подаване за Ромарио. Възможност да прехвърли вратаря на гостите. И това беше първият хубав шанс. Следеше ситуацията Радко Дуйкович, който беше леко излязъл. Видя това и Ромарио Кордзорг, който избяга зад защитата на гостите. Това ще бъдат шансовете на Ботев. По-бързи са футболистите в предни позиции. Не успя добре да намери тази топка, иначе идеята на Ромарио беше много добра. Доста висока и вратаря на ботниците. Не трябва да забравяме, че и 0-0 е резултат, който би класирал Ботев Пловдив напред, но едва ли е Станимир Стоилов и неговия щаб мисли за това такъв да бъде резултата и в края на двубоя. Със сигурност жълточерните ще търсят попадение. Бобан Гранчаров. Абсолютно сам е Мариан Огнянов. Видя го Македонда. Беше извършено нарушение срещу Огнянов. Търси топката. Опитва се да организира нападенията на своя тим и точно към него е подадена отново. Подвижен е Мариан Огнянов. Ако има ден, бил от изключителна полза за своя отбор. Извеждащо подаване към централния нападател Денис Имунович. Внимаваше Цивар Спрокел. Сега обаче не се разбраха с Адам Стаховяк и тъчът е дълбоко в половината на Ботев. Гостите атакуват. Моминович. Спряна е футболистът с номер 10 Цирнов. Основно на футболисти от Босна и Херцеговина залага наставника Бранко Карачич. Знаем какво е способна босненската школа. В момента е един от най-силните национални отбори, между другото, в Европа е този на Босна и Херцеговина. Бележи прогрес в всяка изминала година. И не случайно някои от най-големите звезди на босненския футбол са играчи в Англия и Италия, както и в германския шампионат. Футболисти като Един Джеко направиха име в английската висша лига. Адам Стаховяк без излишни рискове към Бела Нисе. След това Мариан Огнянов. Той има страхотен пас. Опитва да намери Ромарио, който е блокиран от десния защитник Зоран Бъркович. Излиза там вратаря на гостите Веселин Минев. Подканят феновете на Ботев Пловдив своя отбор да изнесе играта. Минев. Ирчак. Много бързо обаче се прибраха футболистите в бяло. С доста сериозна енергия играят в първите минути. Гостите въпросът е ще издържат ли в това темпо да пресират съперника, когато Ботев владее топката.
Ето в тази зона малко зад центъра започват и първите атаки. Ромарио. Йордан Христов. Чули се към кого да подава Сивърс Прокил. Видял в лицето на Мариан Огнянов. Добра опция, още по-наляво където е. Абел Анисе не успя добре да си поеме топката. Запазя все пак някакси в очертанията. Но е принуден и той да върне към Веселин Минев. В защита до този момент гостите действат безкомпромисно. И сега Неделев не успява да уведе това трудно подаване на Сивърс Прокил. Симеонович. Минев. Абел Анисе върнал се. Смениха си позициите с Ромарио. За тази размяна на местата говорих преди минути. Обича Станимир Стоилов да прави ротации в предни позиции в течение на матча. Видя, че Абел Анисе не се чувства много комфортно на върха на атаката. Така беше между другото и срещу Левски. Усети се с влизането на Валери Домовчийски през втората част, че играта на Анисе е много по-креативна, когато той действа в средата на терена, но при липсата на Домовчийски Иван Цветков, Станимир Стоилов е принуден да прави подобни експерименти. Не, че Анисе не може да действа в тази зона, но ми се струва, че далеч по-полезен е, когато действа зад нападателя. Максимова беше в тази ситуация, губи удар и точно това спечели Мариан Огнянов срещу двама свои съперници. Възможност за Ботев при статично положение с високите с Прокил и Гранчаров да стигнат до попадение. Да припомним и, че срещу Астана също тръгна доста тежко матча, за да завърши с онова гръмко 5-0. Още веднъж е най-доброто положение за Ботев. И своевременната реакция на Радко Дуйкович. Много опасни са отборите от бивша Югославия. От технични футболисти и скоростни играчи е раждала винаги школата на бивша Югославия. До този момент, като че ли Ботев стои доста по-добре от своя съперник. Малко повече стръв в предни позиции. Няма да излишна. Анисе сгазен от мощния Антон Раделич. Най-високия футболист на терена. Почти 2 метра е Раделич. Много по-трудно е на централната двойка защитници и на гостите, когато топката е свалена на земята с бързи подавания. Спря временно играта. Клемон Турпен. Ромарио. Сам е Минев. Има възможност да центрира опасно. Прави го от главата на Марин Аничич. Отново тъч в полза на Ботев Пловдив. Иска топката Ромарио. Не се разбраха с Веселин Минев. Добре е, че все пак тя попада в Иршак. Сега възможност за Неделев. Много добре сменя посоката. Опасно за Ботев. И нарушение в прекрасна ситуация. Не, това е жълт картон за Тодор Неделев. В първи момент даде сигнал главния съдия Клемон Турпен, след което обаче много странно решение на френския арбитър. Много рязко смени посоката. Тошко Неделев. Втори мисля, че беше фаулиран. Трябва да видим още веднъж тази ситуация. Струва мисля, че имаше контакт с футболист на гостите. Може би от тази камера ще се види малко по-добре. Интересна истината, преигра до известна степен Тодор Неделев. От предишната камера се видя добре.
Нямаше да е лошо в тази ситуация да беше отсъден пряк свободен удар на около 16-17 метра от гол линията на босненския вратар. Бързо изпълнение на този тъч. Той обаче е бил в полза на българския отбор. Опита се да хитрува левият краен полузащитник на гостите Моминович. Ромарио върнал се в тази лява зона. Ще трябва да се понагърви с повече индивидуални пробиви. В такива здрави матчове индивидуалната техника на отделните футболисти е от изключително значение. Но със сигурност тази на футболистите на Ботев е с поне класа над съперника. Може би чувате как беше посрещнат и главният съдия от феновете на Ботев Пловдив. Не останаха много доволни от решението му да не бъде отсъдено нарушение срещу Тодор Неделев, който сега има възможност да играе 1-1. Веднага обаче дойде за подкрепа втори футболист на Зрински. Много гъсто е в и пред наказателното поле на Радко Дуйкович. Ако повече въображение ще трябва от футболистите на Ботев, Гранчаров, Огнянов. Добра идея към Ромарио. Точно Мариан Огнянов е футболистът с повечето идеи в средата на терена. Виждате и вярната гидка на Зрински. Около 70-80 фенове на гостите са взели място в трибуната за гостуващите гидки. Много верна е гидката на Зрински. Една от най-популярните в Босна, заедно с тази на Железничар и на Сараево. Твърде пунктуален е главният рефер Клеман Торпен. Абсолютно всяко едно докосване се свири. Тук виждате чисто от топката на Ромарио Кордзорг. Но съдята реши друго. Иршак. Чудесен поглед на Иршак към Мариан Огнянов. Възможност за извеждащо подаване. Пасът е за Беланисе. Вече в наказателното поле. Ромарио иска топката. Центриране на Ромарио. Скача там Мариан Огнянов. Но отново вратарят на гостите Радко Дуйкович показва, че е господар в наказателното поле. Много стабилен вратар има Зрински Мостър. Същото важи естествено и за Адам Стаховят, който до този момент е имал положение пред себе си. Да се надяваме, че няма и да има. Вдясно Христов. Той също трябва повече да помага на Тодор Неделев. Затворен е Христов. Сега подава към Тошко Неделев. Удар с левия крак. Не особено стабилен в първия момент Радко Дуйкович, но втори хубав удар по посоката на вратата на босненския вратар. Обича да влиза навътре, да използва левия си крак Тодор Неделев. Това е впечатление, че изобщо не бързат гостуващите футболисти, въпреки че именно Зринския отбор, от който ще трябва да търси гола в днешния двубой, ако иска да продължи. Борис Галчев. Извеждащо подаване за Ромарио. Мариан Огнянов. Кажава хубава скоростна техника. Фаулиране от десния защитник Зоран Бъркович, който понатрупа няколко нарушения. Нищо чудно при следващото да получи жълт картон за натрупване. Препъна тук Мариан Огнянов. В 35-та минута на двубоя срещу реванш от втория предварителен кръг на Лига Европа. Ботев Пловдив, Зрински Мостър 0-0 и опасност
за българския отбор зад топката Борис Галчев. Ето го и центрирането на Галчев. Отново без проблеми за стража на гостите, който беше натиснат от Бобан Гранчаров. Признава си македонският централен защитник на Ботев за това нарушение. Ще бъде добре, ако бъдат използвани и Спрокил, и Гранчаров при тези центрирания. Отлично играят с глава централните защитници. А играта отново е спряна. Твърде много се накъса тя в тези минути. Само след седмица на същия този стадион Лазур в Бургас Ботев Пловдив може да се изправи срещу Щутгарт в един сблъсък, който ще бъде повече за престиж, за градене на име в европейските клубни турнири. За целта обаче ще трябва да бъде преодолян този доста корав отбор на Зрински. Виждате красноречивият жест на този фен с купата на Лига Европа. Няма невъзможни неща в съвременния футбол. Ставали сме свидетели, особено в втория по сила европейски клубен турнир, на какви ли не изненади. За последно пробив бе направен от Левски в турнира Лига Европа с достигането до четвъртфинал и точно с Станимир Стоилов начело. Може би има известна символика в това. Нов жълт картон, за съжаление, за удар с лакът срещу футболист на Зрински Мостър. Бел Анисе ще го получи. След Тодор Неделев, сега и Анисе. Сигурност неволно беше действието на Мадагаскареца. Опита да спечели предимство във въздуха срещу Антон Раделич, но пък прецени главният съдия Клеман, че опасна е била играта на Бел Анисе. Твърде много станаха спиранията. Няма как да се получи ритъмна игра от страна на Ботев Пловдив. И неотлъчно изявите на българските представители в Европа. Борислав Михайлов беше на стадион Берое за Берое срещу Апоел. Беше вчера и на Лудогорец Арена, където Лудогорец ни даде поводи за оптимизъм. Със сигурност представянето през този сезон е по-добро сравнение с това, което видяхме от българските отбори през миналия, когато в самото начало на преварите в европейските клубни турнири българските отбори напуснаха победени. Сега шансовете за български представител в групите на един от двата престижни турнира не са никак малки. Раделич. Минев с глава, след това и Галчев. Зоран Бъркович, отново Бъркович. Ромарио има пространство пред себе си, има възможност да напредне, да използва демаража си. Много добре влиза в средата, очаква да отвори на фланга. И Тодор Неделев реши бързо да играе с Анисе, но прибърза в случая на Ромарио Кордзор. Може би и самия Неделев трябваше да направи едно движение вдясно, за да отвори пространство на своя съотборник. Дълго подаване към Симонович. Добра работа на Сивар Спрокил. Гранчаров затрудни максимално Веселин Минев. Връща чак към Адам Стаховяк. Стабилен беше срещу Левски Адам Стаховяк с една страхотна намеса при резултат 1-1. С основна заслуга за това негови отбор да направи пълен обрат срещу сините. Ромарио. Нов фаул на футболиста с номер 21 Зоран Бъркович.
Колко ли още ще го изтърпи главния съдия Мариан Огнянов. И нов фаул. Груп отбор е този на Зрински Мостър. Изобщо не се колебаят да извършват нарушения гостите. Нещо характерно за тази школа. Харвое Миличевич, един от най-съзидателните футболисти на Бранко Карачич. Хърватски младежки национал. Сега Тодор Неделев преодолява свой съперник, центрира, но топката е напуснала очертанията на терена. Всичко това 5 минути преди края на първата част. Не беше напуснала с целия си обект топката, но пък веднага видяхме флага на страничния рефер от далечната страна, Никола Дано. Правят всичко по силите си привържениците на Ботев Пловдив да дадат своя дан за това техния отбор да постигне нужния резултат. Споменах ви вече, че и двубоя с Астана не тръгна по най-добрия начин. Там добрата новина беше червения картон на футболист на казахстанския тим. До този момент числено равенство на терена, числено равенство и в резултата. До цяло Ботев владее повече топката, но пък добре са затворили опасните зони. Футболистите на Бранко Карачич. Сиварс Прокел. Тодор Неделев. Към Иршак с едно докосване. Ето една добра комбинация. Тошко Неделев влиза. Този отчаян шпагат обаче в неговите крака свърши работа. Томаш Иршак в дясно се развива това нападение чрез Мариан Огнянов. Ето минути, в които Ботев се настани пред показателното поле на своя съперник. Един евентуален гол в края на първата част ще бъде от изключително значение. Здрава битка. В крайна сметка Неделев спечели тъча за Ботев. Галчев. Възможно за Галчев. Стреля от движение. Това също е вариант. При толкова сгъстена отбрана от страна на гостите, далечните удари имат смисъл. Видяхме един такъв преди малко на Тодор Неделев. А това е опитът на Неделев да влезе в наказателното поле. Е абсолютно чисто игра в случая Анто Раделич. Има футболисти в състава на Ботев, които притежават силен шлифован удар, като Галчев, Неделев. Иршак демонстрира го. Томаш Иршак срещу Астана. Още с първото попадение за Ботев Пловдив в европейските клубни турнири от дълго време насам. Един фамозен гол във вратата на казахстанците. Сега малко рисковано подаване на Йордан Христов. Успя Гранчаров да изчисти. Иршак. Томаш Иршак. Много работоспособен, снове по целия терен. Истински диамант за Станимир Стоилов. Не случайно и не излиза от състава на Ботев Пловдив Томаш Иршак. Сега конкуренция в средата на терена, заедно с Сърмов и Галчев. Този удар на Ромарио трудно ще изненада Радко Дуйкович. Дава знак Мари Стоилов на своите флангови футболисти Неделев и Ромарио да отворят повече по фланговете, да открият малко защитниците на Зрински Мостър, които действат доста компактно. Не е голямо разстоянието и между централната двойка полузащитници, което дава стабилност в този момент за гостите. Нищо чудно подобен развой на събитията да влиза в плановете на Бранко Карачич. Неделев. Хубав пас. Анисе. За съжаление на Ботев беше с гръб към
вратата след този изстрел от около 35-6 метра на Тошко Неделев. Аутът е в полза на гостите. Последна минута на първата част. Всеки момент и четвъртия съдия ще покаже колко ще бъде продължението на това първо полувреме. Не спира агитката на Ботев Пловдив да пее песните си. Имат нужда от подкрепа футболистите на Станимир Стоилов. 0-0 е резултата. Още веднъж този резултат класира Ботев, но при подобно развитие ще трябва да се трепери до края на двубоя. 2 минути продължение на първото полувреме. Назначава Клеман Турпен. Сивърц Прокел силно напред. Там двоен рикошет можеше да стане опасно за гостите, но топката напуска очертанията на терена. Много сгъстен цикъл от мачове предстои за Ботев Пловдив. Цикъл от четвъртък, неделя ще бъде в бъдеще за Ботев, ако успее да отстрани тимът на Зрински Мостър. В неделя тимът е домакин на Пирин Гоце Делчев, матч, който ще ви покажем пряко в ефира на Нюс 7. Да се надяваме, че и двубой с Штутгарт ще има, за да покажем и този голям матч за Ботев Пловдив. Сега обаче на дневен ред е преодоляване на Зрински. Силно напред към Абел Анисе. Едва ли има шансове срещу високия 2 метра Антон Раделич. Силно напред към Симонович. Той успя да се пребори в първия момент и получава нарушение в една доста добра позиция за центриране. Неприятно положение, в което беше надигран Сивърц Прокел от бързия Симонович. И 20 на секунди преди края на даденото от съдията продължение, Зрински ще има възможност да застраши вратата на Адам Стаховяк. Вижте как спечели пространство. Ми се струва, че сам се спъна в крачката си Симеонович. Решението на Клеман Турпен обаче е фал в полза на Зрински. На втора града играе с глава футболист на Зрински и от главата на капитана на гостите Марин Аничич излиза в аута. Най-вероятно всеки момент ще чуем и последния съдийски сигнал. Балоно беше центрирането към Аничич. Не изчака дори изпълнението на този аут главния съдия Клеман Турпен. 0-0 между Ботев Пловдив и Зрински Мостър след 45 минути. Изключително равностоен двубой. Да се надяваме, че през второто полувреме възпитаниците на Станимир Стоилов ще вдигнат оборотите и ще стигнат до така важният първи гол в този двубой. Сега следват новините на TV7, след което се връщаме на стадион Лазурово, Бургас. Ботев Пловдив и Зрински Мостър продължават битката помежду си при резултата 0-0. Нова порция хореография и от феновете на Ботев в подкрепа на техния отбор, който беше много по-активния отбор през първата част. Притежанието на топката говори красноречиво. 64 срещу 36% в полза на Ботев, който сега атакува Мариан Огнянов. Спрян чисто от шпагата на централния бранител Антон Раделич. По-активни действия, повече владеене на топката, но без особено много чисти голови положения за българите през първата част. Гостите също не затрудниха своя съперник. Не се надяваме, че през второто полувреме Ботев ще стигне бързо до попадение, което би успокоило футболистите на Станимир Стоилов, защото имаше леко напрежение през първата част в действията на абсолютно всеки един от футболистите на Станимир Стоилов. Без промени в двата състава. Футболистите, които стартираха този матч, започват и второто полувреме набързо. Кои са те? Стаховяк, Христов Спрокел, Гранчаров, Минев, Иршак, Галчев, Огнянов, Ромарио Кордзор, Тодор Наделев и Абел Анисе за Ботев Пловдив. Дуйкович, Бъркович, Раделич, Кантар, Раничич, Савич, Моминович, Дурич, Симеонович, Миличевич и Църнов
са играчите, които стартират втората част, и за Бранко Карачич. Тези изключително важни втори 45 минути за Ботев Пловдив усещат и феновете по трибуните значимостта на този мач за Ботев Пловдив, за начина, по който ще се развива отбора и в бъдеще. Колкото по-дълго Ботев играе в европейските клубни турнири, толкова повече ще се вдига и класата на този отбор. Хубаво двойно подаване, което обаче не успява в последния момент да стигне до Тодор Неделев топката. Галчев активно започва Ботев и втората част през Беланисе. Топката стига в ляво за Ромарио Кордзорг, който има възможност да центрира, предпочита да комбинира с Галчев. Центриране на дефанзивния полузащитник. Адресата беше Тодор Неделев. Дълга беше тази топка за него. Ведран Кантар много лесно загуби топката. Левия краен бранител. На няколко пъти Неделев имаше възможност да го преодолее, но много добре си взаимодейства Кантар с Харвое Миличевич, който му помага изключително много в опазването на добрия футболист на Ботев Пловдив. Ботев Пловдив от българските представители с най-добро име в европейските клубни турнири. Колоси като Байер Мюнхен са преклонявали глава пред пловдивчани, така че може би в този миг трябва да се сетят малко и за историята на листите на Станимир Стоилов. След тежките години на изгнание в долните дивизии на българския футбол, сега отново Ботев е там, където му е мястото. Феновете отново запяха. Сега хубаво изведещо подаване. Стигна топката до Ромарио Кордзорг. Беро изостава с 2-1 по същото време срещу Апоел Тел Авив, матч, който се играе в Израел. Неделев беше пресечен паса му. Добре се справи Гранчаров. Създаде възможност за Веселин Минев да центрира опасно. Той предпочита да подаде още по-наляво, където е Ромарио Кордзорг. Отново затворен. Сега обаче хубаво реши да продължи към Борис Галчев. Изстрел. Изглеждат ми леко поуморени гостите. Много трудно е, когато трябва непрестанно да гледаш как съперника владее топката. Влагаш много повече усилия в защита. Сега го фудил след този изстрел на Тодор Неделев. Опитва се да подкани феновете в сектора. 5 минути след началото на второто полувреме. Изцяло в наказателното поле и пред него на гостите от Зрински Мостър се развиват действията. Неделев центрира. Бобан Гранчаров не успя да намери добре топката. Хваща се за главата македонеца. Усети, че това беше един хубав шанс за него да се разпише. Още веднъж подаването към Гранчаров, но много трудно е да се преодолее там Анто Радалич. Футболиста игра страхотно с глава, използва и ръста си. Сега обаче хубаво подаване и отново подсигуряването е на висота от страна на гостите. Ъглов удар, не могат да излязат от наказателното си поле футболистите на Бранко Карачич. Това е добра новина. Ботев атакува, а Зрински Мостър се брани. Този път Неделев остава изпълнението на Борис Галчев. Хубаво подаване, удар с глава покрай гредата на Радко Дуйкович. Увеличава се натиска върху стражът на гостите. Малко дълга да иде топката за Ромарио и за Бобан Гранчаров.
Интересното е, че Зрински Мостър по никакъв начин не нарушава тактическата си постройка, въпреки че се нуждаят от попадение. Гостите изчакват своя миг. Се надяваме, че няма да го чакат. Ботев отново владя топката. Веселин Минев. Беше изпреварен Ромарио Кордзорг. Минев здраво влиза на игра с топката, след което се контузи. Много мъжки влезе в краката на свой съперник. Продължава да лежи там и футболист на гостите. Мил Муминович е това. С номер 23 след това здраво влизане на Веско Минев. Изобщо не си поплюва капитана на Ботев Пловдив. Опита се да респектира своя съперник. А топката ще е в полза на българския отбор. Все още не прибягва и до смените Станимир Стоилов. Само 6 футболисти записал той в резервния си списък. Вратарят Росен Андонов, Артур Енрики, Костадин Дяков, Станислав Костов, Луис Педро и Николай Павлов. Няма кой знае какъв избор. Освен Луис Педро и Станислав Костов, може би Николай Павлов е една опция да бъде усилено нападението. Сега Стаховяк ще трябва да не рискува там. Играе си с огъня. Вратарят на Ботев успяха да се справят обаче пловдивчани. Минев. Отнета му е топката. Анто Раделич добре промени фронта на нападението. Много хубав поглед на защитника. Намери с номер 10 Иван Църнов. Йордан Христов силно напреде. Умислен изглежда Станимир Стоилов. Очакванията бяха за много труден сблъсък и в двата мача срещу Зрински Мостър, и поне към този момент 55-та минута те се оправдават, но в Европа е така. Не можеш да разчиташ, че в всеки кръг ще мачкаш съперника си с общ резултат 6-0, както беше случаят срещу казахстанския Астана. С всеки изминал кръг съперниците стават все по-сериозни и по-сериозни. Припомням още веднъж, следващият потенциален съперник е германският Колс Штутгарт. Знаем какво представлява в момента германския футбол с Байер Мюнхен и Борусия Дортмунд. Двата финалиста в Шампионската лига, и с Шалке и Штутгарт изобщо в огромен подем, и ще бъде цяло удоволствие за нас да наблюдаваме български представител срещу германски такъв. Ботев атакува в дясно, където е Неделев. Много добро центриране, възможност за пловдивчани. Не успя да засече от въздуха с летящ плонш Абел Анисей, иначе подаването беше изключително добро на Тошко Неделев. Бягаща топка от вратаря с левия крак, много опасно и трудно в същото време за всеки един страж. С една идея закъснява Абел Анисей. Беше побутнат там и от футболист на гостите Зоран Бъркович. Гостите владеят отново Бъркович. Трябва да бъде пресиран с номер 15 Харвой Миличевич. Много добра работа в защита на Борис Галчев. С тяло успява да си спечели пространство, и това е 5 срещу 5 възможност за контратака. Твърде бързо обаче се освободи от топката Борис Галчев. Трябваше да изчака да се разгърнат и Неделев, и Ромарио. Спадна коефициента на полезно действие на Ромарио Кордзорг и точно той ще напусне терена след минути. На негово място ще се появи Луис Педро, който за първи път от началото на сезона ще има възможност да се доказва пред Станимир Стоилов. Огромна е конкуренцията в този състав на Ботев Пловдив, така че
Всяка една минута, която ти бъде дадена, трябва да бъде използвана. Смяна ще има и в състава на гостите. Забелязвам Амер Бекич, централният нападател, да се готви и да влезе в игра. Преди това обаче Луис Педро на мястото на сънародника си Ромарио Кордзорк. По никакъв начин няма да се промени тактическия замисъл на Станимир Стоилов вляво, там където действаше Ромарио. Сега се отправя и Луис Педро. Това, което наблюдавахме от холандеца през миналия сезон. Той е футболист, който играе изключително силно, когато е един на един срещу свой съперник. Обича да се надиграва, а точно в тази сгъстена защита има нужда от подобни играчи. В този момент ще бъде извършена и смяната в състава на Зрински Мостър. Амер Бекич, който беше титуляр в първия двубой, влиза на мястото на Милан Моминович. Имаха нужда и двамата треньори да освежат редиците си. Добрата новина е, че Ботев продължава да владее топката. Малко все по-изморени ми изглеждат футболистите в бяло-червено. Сега възможност да бъде преодолян централен бранител на гостите Аничич. Не се случи обаче това. Преса в половината на съперника. Бекич играе за първи път с топката. Тя попада в Бобан Гранчаров. Отваря на фланга Луис Педро. Не получава Мариан Огнянов никакви шансове срещу централните защитници. Продължават Гранчаров и Спрокел да настояват с тези дълги топки към Огнянов и Анисе, а до този момент почти не успяват да се преборят с съперника. Двамата за пореден път е надигран в подобно единоборство Мариан Огнянов. Чудесна игра на Йордан Христов. След това обаче подцени ситуацията, чисто му отнета топката и това е много опасно. Иван Църнов получава към Амер Бекич. Центриране, право в ръцете на Стаховяк. Йордан Христов продължава да лежи, получи травма при сблъсъка си с футболист на Зрински. Много болезнено в глезена отзад беше атакуван на Данчо Христов. Днес далеч по-стабилен в тази дясна зона в сравнение с първия двубой, с началните минути на двубой срещу Левски. Но с влизането на Амер Бекич доста по-опасни и започва да изглеждат атаките на Зрински Мостър. Типичен централен нападател Таран е Бекич. Не трябва да му се дава много да играе с топката. Йордан Христов към Тодор Неделев. Няма как да стигне до топката. Десният краен полузащитник на Ботев. Един час игра на стадион Лазур. Втори предварителен кръг на Лига Европа. Матч реванш между Ботев Пловдив и Зрински Мостър от Босна и Херцеговина. 0-0. Продължава да бъде резултата. Белни се пречи на Анто Раделич, принуждава го да чисти топката в тъч. Или по-скоро в ъглов удар. Корнер в полза на българите. А в края на двубоя в Израел Берое стига до равенство 2-2. Само аплодисменти за беройци. Сега това центриране можеше да бъде засечено от футболист на Ботев. Първи обаче с топката играе Раделич. Отново Неделев. Не носят до момента центриранията нужната острота. Почти всички биват обирани от централната двойка защитници Аничич и Раделич. Христов.
Не се усети, че в положение на засада е Мариан Огнянов и глътка въздух за гостуващия тим зад отбраната, макар и с малко беше Мариан Огнянов. А говорейки за Берое, струва ми се, че изпуснаха важния момент като домакини и беройци. Може би с малко напрежение. Трудно започна този двубой срещу Апоел в Стара Загора. Оттам и негативния резултат. Вижда се, че Берое е отбор, който прави крачки напред, което е добре. Иршак. А Беланисе не му се получи паса. Изобщо не върви играта на мадагаскареца. Трудно овладява топките, почти не играе с топката. Сега възможност да бъде отнета в една невралгична зона от пловдивчаните. Справят се някакси гостите с тяло застана Харвое Миличевич и си спечели фаул. Именно Миличевич изпълнява дълго надясно, където е Зоран Бъркович. Феновете отново започнаха с бурната си подкрепа. Тя всъщност не е спирала от началото на двубоя. Така и трябва. Ботев се нуждава от подкрепа, защото съперника е изключително сериозен. Много недобро отиграване на Беланисе. А сега са преодолени двама футболисти на Ботев. Много мъдро нарушение на Томаш Иршак. Със самото поемане от страна на Денис Симеунович беше елиминиран Иршак, след което беше фаулиран Симеунович, който взе позицията в дясно, там където е най-силен по нападението на Зрински. Много добре гардира Йордан Христов. Солидна намеса. Хубавото е, че защитата на Ботев до този момент действа много високо ниво. Нито едно чисто голово положение в актива на Зрински. До края на двубоя обаче има достатъчно време, така че не трябва да се рискува. Колкото по-далече топката от Адам Стаховяк, толкова по-добре. До този момент Луис Педро не е получил нито едно подаване. Бекич. Много добра намеса на Томаш Иршак. Страхотно се бе раздаване от страна на този полузащитник. Превърна се в любимец за привържениците на Ботев. Точно с тази своя сърцата игра Иршак. В този момент Ботев има нужда от подобни футболисти. Силно напред Минев. Сърджан Савич. Отнета му е топката, след което игра с ръка. Савич не беше видяно от това от Клеман Торпен. Мариан Огнянов и това трябва да е жълт картон за Савич. Втори жълт картон за футболист на Зрински Мостър. Още при първата спорна ситуация игра с ръка. Ето тук помогна си Савич, след което извърши нарушение срещу Мариан Огнянов. Ведран Кантар е другия футболист на Зрински, който е официално предупреден. Трима пък играчи на Ботев с жълти картони след първото полувреме. Сиварц Прокел в комбинация с Тодор Наделев. Получава подкрепата на Йордан Христов. Решава да играе с Беланисе. То отново надигран. Много добра. Стабилна намеса на Роман Гранчаров. Е така шанс за Луис Педро, ако получи от Мариан Огнянов. Не, решава да играе само Огнянов. И отново през центъра, където е Беланисе. Подаването е за Луис Педро в наказателното поле. Отново Анисе центрира не по най-добрия начин. Втора смяна пък ще бъде извършена в състава на Ботев. Станислав Костов. Има логика в това решение. Нищо чудно Беланисе да напусне. Има нужда от централен нападател в тези минути. Станимир Стоилов, който да постави под напрежение Аничич и Раделич, централната двойка защитници. Да видим кой ще е напусналия футболист.
Самият Анисе хвърли много усилия в това да пречи на изнасянето на топката. Поумори се мадагаскарца. Тодор Неделев гони до края. Справи се, обаче защитата на Зрински, но така трябва да се притесняват гостите при изнасянето на топката. Берое стигна до важна точка срещу Апоел. Край на матча 2-2. Сега обаче опасно атакуват гостите и от главата на футболист на Ботев ъглов удар в полза на Зрински. Ще бъде извършена и смяната. Станислав Костов. Веско Минев действа на сигурно тук. Точно Абела ни се напуска. Раздава се до края ни се. Не му вървеше, но пък в известна степен свърши своята работа. Станислав Костов, първата му изява в този двубой ще трябва да бъде в защита. Това опасно. Притаяваме дъх там. Футболист на Здрински отново ще играе с топката срещу него. Сивър Спрокел. Много добра намеса на Спрокел, който продължава да владее и може да организира контратака. Мощно тръгва напред. Хубаво вижда Луис Педро в ляво. Изключително бърз е холандеца. Трябва да играе 1-1. Прави го финт на Луис Педро, след което обаче подсигуряването от страна на гостите отново проработи ъглов удар. Иначе много бързо с мощна крачка Луис Педро си стреля. Сивър Спрокел беше фаулиран в зародиша на това нападение и жълт картон получи футболист на Зрински. Клеман Турпен изчака атаката да бъде разгърната, след това показа и жълтия картон. Нова смяна и за гостите. Вучина Сцепанович, простете, ще се прояви в игра. Сцепанович вече влезе. Удар с глава и какъв шанс само бе пропилян от страна на Ботев. Сивър Спрокел с много добре намери топката, а струва ми се, че буквално милиметри разделиха холандеца от първия гол в този матч. Силен двубой за Сивър Спрокел. Върши работа в защита. Опитва се да се включва при тези центрирания. Борис Галчев. Фаул на Иван Църнов срещу Галчев. Всичко това 20 минути преди края на двубоя между Ботев и Зрински. Луис Педро преодолява с лекота свой съперник. Влиза Луис Педро в наказателното поле. Опит за центриране не се получа. Там чакаше Мариан Огнянов. Доста зор ще види ведрен кантер с по-скоро Зоран Бъркович с Луис Педро, ако продължи в същия стил холандеца. Много по-свеж от своя съперник. Станислав Костов търси позиция. Тодор Неделев беше освободен от Костов, след което опитвало изненадващ удар с завъртане. Много трудно изпълнение от страна на Тошко Неделев. Но виждаме, че вече и самочувствието му е в повече, за да пробва подобни удари, което е добре. През втората част Ботев увеличи притежанието на топката. Добре, Минев изпревари свой съперник. Ще се пребори ли
Станислав Костов опитва да пресира сам изнасянето на топката. Това беше идеята на Стоилов, малко свежест в предни позиции. Много сериозна става конкуренцията и за Станислав Костов след завръщането на Иван Цветков, на Валери Домовчийски. Костов ще трябва да покаже най-доброто от себе си, за да се пребори в тази сериозна конкуренция. Прибраха си играчите на Стоилов. Сега обаче е само оставен свободен в дясно. Зоран Бъркович изпусна го из Педро. Наложи се на Веселин Минев да се намесва. Зрински атакува. Неделев. Не се намеси и той добре в защита. Добре, че Бобан Гранчаров е безкомпромисен, след което Мариан Огнянов и той надигран. Започват лека по лека да губят единоборствата в средата на терена. Жълточерните. Бекич. Получи се това двойно подаване. Сега и центриране. Ще има нов шанс за Симеонович. Чудесна намеса в защита, след което имаше нарушение срещу Луис Педро. Много важно, застана с тяло Педро, спечели си фаул, а с това спечели и малко спокойствие за своите съотборници. С всяка изминала минута Ботев Пловдив ще трябва да действа все по-внимателно, защото в тази част от двубоя един гол би бил наистина труден за връщане. Костов. Браво на Костов, а топката е в Неделев. Христов. Ролята и на полузащитниците да задържат повече владението на топката. Веселин мине в ляво към Луис Педро. Иршак, възможно да стреля от дистанция, прави го. Опасен удар. Получава аплодисментите на феновете и Иршак. Но много сериозна беше дистанцията. През първото полувреме Тодор Неделев и Борис Галчев пробваха и стрели. Сега Неделев пък пресира. Грешка на вратаря на гостите Радко Дуйкович. Не се възползва Неделев, след което сгазен буквално от Борис Галчев, футболист на гостите. Успя да се върне Иван Църнов с чиж шпагат да отнеме топката и сега Иршак ще трябва да спира това нападение. Много опасна контратака. В ляво е Църнов. Играе срещу Йордан Христов. Добре, че не се получи този удар. Топката излезе в странично хвърляне, което бързо ще бъде изпълнено от Веселин Минев. Пространство за Луис Педро. Дали ще играе сам холандеца? Вижда се, че е много по-свеж от своите съперници. Сега продължава да владее. Много мъдро задържа. Между другото, Луис Педро беше определен като футболиста в най-добро физическо състояние от състава на Ботев Пловдив. Продължава той да владее прекали. И на границата на наказателното поле беше спрян. Играч в бяло остана да лежи след сблъсък с Веселин Минев. Дени Симеонович е това. Може би видяхте и какво каза на съдията босненецът. Връща топката на своя съперник Тошко Неделев. 77-ма минута тече на стадион Лазур. Изключително тежък двубой за Ботев Пловдив от втория предварителен кръг на Лига Европа. Зрински Мостър не се предава и опитва да се доближи до вратата на Адам Стаховяк. Харвоя Миличевич към Анто Раделич. Сега и Симеонович влиза навътре. Добре, че този пас към него не се получи.
От главата на Раделич. Гостите отново владяха в средата на терена. Сега възможност за извеждащо подаване към опасния Симеонович. Добре, че се забави футболист в бяло. Симеонович. Публиката на Ботев прави каквото е по силите, за да подкрепи отбора си. Контратака на жълточерните. Луис Педро се освобождава майсторски от Зоран Бъркович. Продължава да играе сам. Много добре продължава този пробив. Възможност за Мариан Огнянов. Удар и какъв пропуск. Най-чистото положение пропиляно от Мариан Огнянов. Да се надяваме, че няма да съжалява Ботев за този пропуск, но беше задължен Огнянов в тази 78 минута да реализира. Опцията беше подаване отново и към Луис Педро, който беше създателя на това положение. Никаква засада, но шансът беше на страната на Радко Дуйкович. Сега опасно контратакуват белите. Удар от дистанция, след което решителна намеса на Йордан Христов. Отново контратака, Станислав Костов. Разделиха се на защита и нападение. Гостите, трябва да бъде използвано това. Хубаво подаване на Мариан Огнянов. Сега възможност да бъде изненадан и Радко Дуйкович, който в крайна сметка лови топката. Заигра на ръба. И Станислав Костов. Фаул срещу Тодор Неделев. И в първият двубой в Мостър Мариан Огнянов имаше 2-3 не лоши ситуации. Не успя да реализира. Сега отново чисто положение. В Европа тези положения трябва да се реализират. Луис Педро. Отлична оценка за включването на Луис Педро. Ботев имаше нужда от такъв остър футболист, който да играе сам в последните минути на двубоя. Добре замахна Йордан Христов. Сега опитва да направи двойно подаване. Топката стига в Мариан Огнянов. Възможност за Огнянов. Удар и гол! Ботев Пловдив повежда с 1-0 в 80-та минута. Мариан Огнянов се реваншира за пропуска си. И така Ботев Пловдив, Зрински Мостър 1-0. Изключително ценен гол за българския отбор. Избухна и стадион Лазур. Но както се казва на жаргон, гол се печеше, а Мариан Огнянов заслужаваше това попадение. Малко случайно попадна топката в него. Данчо Христов бе в основата на тази асистенция. Неволно топката се отбива в Йордан Христов. Чудесно поемане на топката от страна на Мариан Огнянов. И така Ботев Пловдив дава спокойствие на себе си, на треньора си и на многобройните си фенове. 10 минути преди края на матча Огнянов успява най-после да разпечата вратата на Радко Дуйкович и от тук нататък защо не да се повтори сценария от двубоя с Астана. 80-та минута, резултатът вече открит в полза на Ботев Пловдив. Голмайстер Чудесна атмосфера в Бургас. Явно тук е щастливото място за Ботев Пловдив. На път е да бъде изравнен този прословут 50 годишен рекорд. От 4 последователни двубоя в Европа без поражение за Ботев Пловдив. Сега Тошко Неделев чудесно нагърди, овладява, след което опита да преодолее съперник. От крака на футболист на Зрински излезе топката. Не така мисли обаче страничния съдия. На Бранко Карачич готви последна трета смяна. Чудно да играе Вабанк. Допусна още един футболист до Бекич, който след появяването си в игра успя да помогне кой знае колко на своя отбор. Миличевич. Отново неориентирани действия, все по-често започнаха да грешат в централната зона, а Луис Педро прави каквото си поиска с бранителите в бяло.
Комбинира с Мариан Огнянов. Елегантно се освобождава Огнянов, но този шпагат в наказателното поле, колкото и рискован, беше толкова и удачен от страна на капитана Марин Аничич. Има защо да са доволни привържениците на Ботев. Техният отбор е на 10 минути от престижен двубой срещу германския Штутгарт. Двубой, който ще бъде точно след седмица. Става въпрос за първия двубой. Матч, който може да изведе Ботев Пловдив в съвсем различна орбита. Там, където Станимир Стоилов се чувства в свои води, а именно в европейските клубни турнири. Няма две мнения по въпроса. Стоилов е най-успешният български треньор през новия век. Успехите, които постигна начало на Левски, едва ли скоро ще бъдат повторени. Четвъртфинал в Лига Европа, място в Шампионската лига. Виждаме, че все по-трудно става за българските отбори да преодоляват първите кръгове в евротурнирите в тази солидна конкуренция. А коефициентът на родните отбори се увеличава и с точката на Бероя, и с, дай Боже, очертаващия се успех на Ботев Пловдив. След вчерашния страхотен матч на Лудогорец, сега страхотен удар, а това можеше да бъде и втори прекрасен гол. След изстрела на Борис Галчев, но следеше какво се случва Райко Дуйкович. Вратарят на гостите до този момент е единственият футболист, който пречи резултата да е само 1-0. Много добре, от дроп намери топката Галчев. Колко близо беше до втори гол. Много центриране, възможност, рикошет там в Раделич, след което топката попада в Бобан Гранчаров от кръка на футболист на Зелински. Ъглов удар, не така мисли Клемон Турпен. Силно второ по време за Ботев Пловдив. Може да бъде доволен Стоилов. Смените, които направи, бяха на място. И Луис Педро и Станислав Костов бяха на ниво и продължават да бъдат, естествено. Небоше Попович ще е последния кос на Бранко Карачич. Симеонович. Чисти Минев. Това е Зоран Бъркович. Поредната много добра намеса на Веско Минев. Силен матч и на капитана. Изобщо доста опитни футболисти е събрал Станимир Стоилов в Ботев Пловдив, а в европейските турнири. Това казва своята дума. Ето и смяната в състава на Зелински Мостър. Иван Църнов е играчът, който напуска за сметка на Небоше Попович. Луис Педро отново по-бърз, но малко дълго да му дойде тази топка от страна на Веско Минев. 5 минути до края на редовните 90. Ботев Пловдив, Зелински Мостър 1-0. Гол на Мариан Огнянов в 80-та минута. Иршак, Педро. Мариан Огнянов стартира в ляво от Тодор Неделев. Дясно по-скоро, беше пресечен паса. Това опасност. Трябва да излиза Стаховяк. Прави го полския вратар. Нито едно голово положение до този момент за Зелински Мостър. Докато през втората част на 3 пъти Ботев Пловдив бе близо до отбелязването на гола, веднъж Мариан Огнянов реализира. Скъпоценно попадение Станислав Костов и то фаулиран. Видя се разликата с влизането на Костов. По-голямо напрежение за централната двойка защитници в сравнение с престола на Беланисе. Между другото, точно така се разви двубой с Левски. През първото полувреме Анисе бе централен нападател, а играта му не вървеше, когато беше дръпнат назад.
Нещата за Ботев се получиха. Луис Педро комбинира с другата резерва. Костов не се получи. Двама срещу Зоран Бъркович. И бяха принудени белите да чистят топката. Тома Ширшак към Мариан Огнянов. Отново Неделев иска, не получава. Огнянов. Не се получи този пас към Луис Педро. Трябва да се връщат по-бързо футболистите в жълто-черно. Отново Весели Минев на пътя на Симунович. Сега възможност за Тодор Неделев за втори гол. Удар и това е гол. Тошко Неделев слага точка на спора между Ботев Пловдив и Зрински Мостър с попадение в 88-та минута. Тръгнаха белите да изравняват резултата. Отвориха се, а Ботев Пловдив е опасен на контратака с тези бързи футболисти. Обичайните заподозрени Мариан Огнянов и Тодор Неделев отново бележат. Ботев Пловдив е в следващия кръг и ще се изправи срещу Щутгарт. Смело могат да заявят това минута преди края на редовното време, след като Ботев през втората част смачка своя съперник. Отново Борис Галчев заслужава аплодисменти. Пребори се в средата на терена, подадена на покрития на Неделев. За него остана само по-лесното да погледне. Имаше време да го направи. Просто да пусне топката покрай Радко Дуйкович. Трябва да отбележим и отличното физическо състояние на пловдивчани. Ще прави и последна смяна. Станимир Стоилов да заздрави малко защитата на тима. Артур Енрике ще се появи в игра. А резултатът вече е 2-0. В превъзходна форма се намира Тодор Неделев. Това е пети негов гол от началото на сезона и трети в евротурнирите. Ботев не спира, продължава да атакува. Беше хванат в крачка Луис Педро. Видим кой ще бъде футболистът, който ще напусне игра. Веско Минев, капитана, отстъпва мястото си, дава капитанската лента на Йордан Христов до края на двубоя. На негово място Артур Енрике. Трябва да бъде съхранен Минев. Не трябва да бъдат получавани жълти картони при вече решен двубой. А мечтата на феновете на Ботев е жива. На този стадион ще гостува Щутгарт. Четири минути продължение. Възможност и за трети гол от страна на Ботев Пловдив. Тошко Неделев заедно с Мариан Огнянов. Не само заради попаденията, но през второто полувреме развинтиха своя съперник. Галчев за Станислав Костов. Спряно от Анто Раделич. Гов удар. Тотално грохнаха и гостите. Не могат да се противопоставят чисто физически на своя съперник. Докато имаха физически запас, оказваха отпор футболистите на Бранко Карачич. Публиката иска още и още. Заучено положение, не намери топката от въздуха. Иршак. Атаката продължава. В края на този двубой между Ботев Пловдив и Зрински
Можем да обобщим, че пловдивчани изиграха много мъдро, много правилно тактически този матч. Един доста коварен резултат след първия двубой. Търпеливо Ботев дочака своя миг. А той дойде първо в 80-та минута, а след това и в 87-та. Последователно Мариан Огнянов и Тодор Неделев дават преднина от 2 гола. Много хубава намеса на Йордан Христов. Днес изключително силен двубой за десният краен бранител на Ботев Пловдив. Сега и с капитанската лента, след като Веселин Минев напусна. Много важен футболист е Йордан Христов, още повече, че няма алтернатива на своя пост. Костадин Дяков, полузащитник, беше принуден в големи периоди някой от двубоите да играе именно на тази зона. Заговори се и че Шоко, защитникът на Лудогорец, е трансферна цел на Ботев Пловдив. Нищо чудно той да бъде поредното попълнение в състава на Ботев Пловдив. И така може да се каже, че и последният пост, където се търси втори равностоен футболист, ще бъде зет. Всичко това говори изключително добре за селекцията на Ботев Пловдив. Огнянов. Станислав Костов стартира Луис Педро, в ляво подкрепи Артур Енрике. Ами заобичаха си го Станимир Стоилов феновете на Ботев. Няма спор. След двете победи срещу Левски, след хубавото представяне до тук в евротурнирите, любовта на феновете се печели само и единствено с победи. Макар че не беше приет по най-добрия начин Станимир Стоилов, след като пое поста от Ферарио Спасов. Последен съдийски сигнал на Клеман Турпен. Ботев Пловдив е в третия кръг след победа с 2-0 срещу Зрински Мостър и общ резултат от двата матча 3-1 в полза на Ботев. Има защо са доволни Юли Попов и Ангел Палийски. Цветан Василев, собственика на Ботев, също е на стадиона. А феновете започнаха с песните на победата. Голмайстор на първото попадение Мариан Огнянов в 80-та минута. Ето след този подарък, който получи в наказателното поле. Огнянов не сгреши. Малко преди това бе пропуснал чисто положение. 2-0 пък направи Тодор Неделев. Така Ботев Пловдив съвсем заслужено е в следващия кръг. За кой ли път, за ети път повтарям и следващия съперник, това ще бъде германският Штутгарт. Докато гледаме попадението на Тошко Неделев, точно след седмица на стадион Лазур, Ботев Пловдив срещу Штутгарт. А сега Станимир Стоилов ще заеме мястото си до моя колега Иван Боянов. Иван, е към тебе. Благодаря ти, Марти. Господин Стоилов, първо поздравления. Походът на Ботев Пловдив в Европа продължава. С какво вашия отбор спечели този двубой? Според мен най-вече с държането като тактика на терена, като дисциплина. Играчите показаха много добре. Контролирахме топката, контролирахме матча, чакахме нашите ситуации. Дойдоха чак накрая, но пък това е по-сладко. Смятам, че Ботев изигра типично европейски матч. Доколко ви затрудни отбора на Зрински, беше доста затворен през по-голямата част от матча и не позволяваше на вашите футболисти да стигнат. Добре се групираха и трудно намирахме път към вратата. И искам много повече от нашите атакуващи футболисти. Господин Стоилов, до сега феновете на Ботев скандираха вашето име. Личи си, че са ви приели. Как ви кара това да се чувствате и вас? Наистина много силен старт на сезона за Ботев. По принцип нас всички сме доволни, щастливи, значи сме свършили някаква добра работа, щом хората са доволни. Естествено, в футбол има и победи и загуби. Но щом хората са доволни, значи отбора се развива и върши някаква добра работа. Следващата стъпка се казва Штутгарт, един много сериозен германски отбор. Смятате ли, че Ботев може да продължи да мечтае? Ще се надяваме. Футбол е, всичко може. Въпросът е ние да играем организирано, дисциплинирано. Смятам, че имаме нашите шанси. На какво додавате така подобрената игра на Ботев Пловдив? Само за малко повече от 6 месеца вие сте в отбора, а разликата е видима. Мисля, че и преди мене колегите, които са работили, всичко е било наред. Опитваме се да развием отбора.
Заговори се вече много сериозно в медиите, особено след тези резултати, че Ботев Пловдив е скрити фаворит за титлата на България. Има ли поставени ясни цели от ръководството? Почнахме да прескачаме нещата. Ботев иска да играе добър футбол и да се класира по-добре, отколкото миналата година. Завършена ли е вече селекцията на Ботев Пловдив с привличането на Георги Сърмов? Излезе вече и по медиите, че имате интерес към десния бек на Лудогорец Шок. В този етап това са хората. Добре, благодаря ви, желая ви успех. Дами и господа, това беше и мнението на Станимир Стоилов. Така приключва и прякото ни предаване от стадион Лазур. Ботев Пловдив продължава напред в Европа след победа с 2-0 на стадион Лазур над Зрински Мостър и 1-1 в първия сблъсък. И в следващия кръг очаква германския Штутгарт. От мен Иван Боянов и целият екип, който приготви прякото предаване на този двубой. Желая прекрасна и приятна вечер с програмата на TV7.